Вестник конкурент. Пулсът на Северо-Запада. Знаменосец, националното знаме е Борислав Илиев с асистенти Кристина Стефанова и Ванеса Павлова. Уважаеми гости, колеги, ученици! Ведро пролетно утро събра децата на комплекс Дъбника Туб сред сътворената от човешка ръка красота. Този талант и труд на много хора е пример за нас как да направим живота си по-добър. Затова трябва много сериозно да започне подготовката ни за бъдещето днес. И както Никола Войводов е отдал сили и младост, за да живеем свободно, така всички ние трябва да положим усилия, за да бъдем щастливи заедно. Днес, сега и тук. Честит празник! Здравейте, скъпи ученици, учители, родители, гости и приятели! За мен е голямо удоволствие да ви поздравя с вашия патронен празник. А патронният празник е едно от най-смислените, най-видните и най-чистите неща в живота на едно училище. Тук виждам много малки хлопета, които след време ще станат големи момичета и момчета и се надявам да се гордеят с своето училище, което са завършили. Никога да не го забравяте и да помните, че това, което сте научили от вашите учители, от малки, са най-ценните и важни уроци, които ще научите за целия живот. Така че слушайте, мили деца, вашите учители, защото дори когато ви се карат, не им се сърдете, защото това е за ваше добро. Вашите учители в момента са най-ценните, едни от най-ценните хора заедно с вашите родители в живота ви, така че слушайте ги, защото това, на което ще ви научат, ще са най-важните уроци във вашия живот. Кромен Врачански, и ти заемаше място достойно, и ти роден си в градът Балкански, по велата и чета под знамето бойно. Духът ти е мощен, дух изполински, видят ти е строен, ангел същински, и всичко потиквате към живот свободен, от малък роден си за подвиг чутовен. Ти беше бодър, винаги и всегде. Не знаеш ни мъка, ни страх, ни умора. И ако дойдат спънки от негде, ти ги посрещаш с поглед спокоен. Войводов, най-живият от нашето племе, най-младият, а тъй велик, превърнал своя гняв в стреме и болката си в боен вик. Ведно с Цветко другари бяхте, волеви, умни и упорити. Битката също ведно паднахте, като гиганти, много достойно. Двамата срещу хиляди души бихте се храбро под знамето бойно. За свободата, мила и ценна, на тази родина, наша свещена. Yeah.
рече, и силна майка мене е родила, с хубост и блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче, свободно, в край свободен аз живея, всичко българско и родно любя, даче и милея. Аз съм българче и расна, в дари велики, славно време, син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Нашето небе е тъй дълбоко, нашите звезди са тъй големи, и земята наша е безкрайна, а се сбира цялата в сърце ми. Ти ли, моя майчице, направи тая обич толкова голяма, че света в нея се побира, че света на нея равна няма, че прегръщам с обичта си, майко, нашата земя с цветя покрита, с пресен дъжд на пладне уросена и с дъга на златен сърп извита.
never tried to write it. It's not that we were born. Girls, you want to fly and in their guys just want to get a bone. You just want to have my number. But I wanna take you home. Everybody wants to do the bachata. Everybody wants to get on down. Nobody wants to pay my duty. Nobody wants to hit the town. Oh no, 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 here we go, go to a place that they don't know, no. Oh no, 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 no. Baby, here we go. Sing. Вестник Конкурент. Пулсът на Северо-Запада.